Здравейте, майстори! В това видео ще поговорим малко за ситуациите, в които клиентите не искат да ни платят. Преди всичко, искам да ви разкажа откъде идва това видео. То е специално от жена ми, която днес ми разказа, че докато е разхождала кучето е станала свидетел на много грозна ситуация, в която клиент не е искал да плати на своите майстори някакъв човек. Не знам каква е цялата ситуация, честно казано, и това няма никакво значение. Въпросът тук е друг. Човек си е извикал някакви хора да му съберат букулка и това, което тя е чула, всъщност докато развежда кучето, е било, че когато хората са натоварили целият букук вече в камиона и е трябвало човека да им плати, той е започнал да им обяснява. И вие искате за един час аз да ви дам 600 лева. Няма как това да стане. Кажете ми някаква по-приемлива цена, която да ви платя, за да може да ви дам някакви пари. И хората това, което са казали, Ма вижте, нали, ние си имаме шефове, ние не определяме цената, тази цена е предварително договорена и тя е обявена предварително. Нали? Тя не зависи от нас тази цена. Човек е казал, няма как да ви дам толкова пари и не знам какво е станало накрая, тя се е продължила, нали? не е останала да гледа тая грозна картинка, но съм сигурен, че на хора, които следват страницата майстори, които ни гледат, им се е случило точно това нещо, просто защото и на мен ми се е случило клиенти да не пожелаят да ти платят, след като ти си договорил цената, предварително си им казал колко ще струва този ремонт или тази услуга, която ти искаш, и след като си успял да я направиш по-бързо тази услуга, клиента тогава започва да ти гледа на теб в паничката и да почва да го е от факта, че ти можеш да изкараш повече пари от него. Вместо той да се фокусира върху това как той да бъде по-добър и как той да изкарва повече пари, него почва да го ядат от това, че някой друг изкарва повече от него. Типично... Не, няма да конкретизирам какво мислене, просто защото не е красиво. Така че в Майстори говорили сме и преди жена ми просто това, което каза е. Казал си го и преди във видя. кажи го отново на хората, защото това нещо продължава да се случва. Така че това видео, ако помогна на някой, то е благодарение на жена ми, която ме накара отново да преговорим тези неща. Значи, много е важно, майстори, да знаете, че вие трябва предварително да си опишете всичко, да има черно на бяло написано. Не разчитайте на договорки. Ако човека ви пита колко струва, напишете му го черно на бяло някъде. Ако трябва на имейл, ако трябва на някакъв лист му го снимайте, ако трябва по Viber му го напишете. Просто да го има черно на бяло. Еди колко си работа, ще струва еди колко си пари. Това е. Времето, за което ние ще направим тази работа, ще бъде максимум примерно един ден, два дена, три дена, пет дена. Ако ние успеем да го направим за по-кратко време, това е само в наш плюс. За да не се получава това, че когато ви успеете, примерно сте майстори, инвестирате в себе си, учите си как да работите по-бързо, взимате си инструменти с които работите по-бързо, и една работа, вместо да я вършите за 10 дена, вие можете да я свършите за един ден, защото сте се научили как да го правите и сте вкарали доста хиляди левове в инструменти, с които да го правите 10 пъти по-бързо. И в този момент клиента ви каже, ама ти го направи това за един ден, вместо за 10 дена, нали няма как да ти дам толкова пари за това време. Това не е негова работа. Това е ваша работа и ви определяте за колко време ще си свършите работата. Винаги давам по-голям срок, отколкото си мисля, че ще бъде направена работата, просто за да се подсигуря и да не надхвърлям срока, който съм се презащитил, за да може да не се излагам пред клиента. Обаче ако аз успея да свърша по-бързо работата, това е само в мой плюс и клиента няма право на мен да ми държи сметка дали аз съм успял да си направя работата по-бързо или не. Нашата договорка е предварително обявена. Тази работа за тези пари и когато работата бъде свършена, тези пари трябва да бъдат платени. Без значение за колко време аз съм го направил. За да се защитите, винаги, първо, описвайте черно на бяло и когато е възможно, не оставите цялата сума да бъде платена на края. В случая, както се е случило днес при тези хора, това е няма как да се случи най-вероятно, просто защото в повечето случаи, когато съм работил с такива колеги, които извозват Букук, те взимат парите, когато вече работата бъде свършена. Затова аз съм ви съветвал, когато вие работите, да можете да изчиствате на етапи свършената работа, когато е възможно. Защото когато се натрупа много голяма сума на края, на клиентите това им се струва прекалено много и не искат да го плащат. Особено ако вие работите много бързо. Точно за това сега в момента и работя по обучение, в което да мога да помогна на майсторите, които искат да привличат повече адекватни клиенти и да се избавят от точно тези клиенти, защото наистина тази ситуация е много грозна ти си договорил предварително парите, знае се каква е работата и човека почва да ти държи сметка, защо си го направил толкова бързо и как няма да ти плати, защото ти си го направил толкова бързо. В случая са били 5 човека, примерно, днеска, които за един час са натоварили, не знам си колко чувала с бакулка, които трябва да ги извозат, да ги изхвърлят на регламентирано сметище и така нататък. И човека просто им е казал, за толкова, аз за един час няма да ви дам 600 лева. Това са му били думите. Което какво значение ни има, всъщност дали ще е за един час за един ден, това е свършена работа, това е договорена работа, която предварително е разписана и се знае кое колко струва. Откъде на къде човек няма да плати за това нещо. Затова, за да се предпазите от такива ситуации и да можете да привличате повече адекватни клиенти, следвайте страницата ни във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok, където скоро ще разберете за нашето обучение, в което да можете да се предпазите от такива хора и да можете да привличате повече адекватни хора, които няма да ви гледат в паничката и да ви обясняват, що работите толкова бързо, няма да ти дам толкова пари и при положение, че ти това си го направил толкова бързо. Трябва да се фокусирате само върху правилните клиенти, другите, които не могат да оценят това, което правите трябва да отидат малко по в страни. Работете умно, а не трудно, не се раздавайте за хора, които не могат да оценят това, което правите и се научете как да привличате адекватните правилни клиенти, което ще научите в нашето обучение след известно време. А до тогава ни следвате във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok. Работете умно, а не трудно.